Так, хора, пак да обърна. Значи почнах, чакайте, че чуках малко. Почнах и сега разбрах, че докато пада, трябва да го пада, смисъл това, долу. Сега ще видим, хора, според мен е измама. Няма как смисъл, нали? О, хора, не мога да се... Това да стане, защото аз 100 пъти го пробвах, вижте колко издъни земята. Добре. Хора, изданих земята, докато пробвам това. Както и да е, мен не ме интересува. Почваме още. Ще правим такива неща. Така. Взимаме сега запалката. Така. Чупиме едно от тук. Да, какво стана? Хора, трябваше горе да се пукне всичко. Хора, сега ще включа пак да го видя, защото нещо измамаме. 100%. Чакай тук малко да си го забравя. Да си го забравя. 100%, че измамам. Няма как да е истина. И да. Сега след малко до после. Хора, почвам с пак. Ами точно така е. Трябва да се пукне всичките тези неща, хора. Каква е тази измама, не знам. Но такава измама не съм виждала никога. 100% че е измама. А и защо зарибяват така децата? Първо да си късаш лобовото. Второ да мъчи хора, ще има четвърта шаш, ще видим. Второ да правят някакви глупости и да се занимават с глупости, както аз сега се занимавам с глупости. Значи това исках да го пробвам лично. После ще го правя. И да съобща, една моя приятелка си мисли, че нямам как вара. Аз си написах шкичка. Какво да и се да е така, да и смисъл да съм дразни. Няма да се давам да ме дразни. Тя като не ми вярва, като не ми е сестра, какво да направя? Ако го гледа, браво на нея. И така, няма да се занимава, бе. Си мисли, че аз съм някаква, където съм някаква спотанячка ли, така ли си мисли. Не знам как си мисли, но